Здравейте хора, аз съм Ники и днес ще играем на Schoolboy Runaway, защото тази игра стана много популярна нещо. Така. Сега почваме да играем в онлайн, защото по принцип, сега малко ще пробваме на практика, защото не знам сега контролите. Чете. Така, трябва да гледам към камерата. Камерата е тука. Пак екрана ми е... Don't move. Ето, зарежда. Ето, на голям екран сме вече. Играеме на играта. Ако спре видеото, ще има час втора, така че не се притеснявайте. Привет! Привет! Не искам авторски права, така че... Ще го пуснем на... Шарга! Прес старт. Погнали! Така, тук е интрото. Аз преди малко я играх играта. И както виждате, почваме с рекламите. Ако... ето. Добре, че тук са хищата, че камерата ми е тук. Хандикс, какво е това? Макета. Как се играе сега тук? Добре. Така сега. Аха, така. Найти способ, чтобы незаметно свалиться. Сникал да хаос. Не ли, защо се? Така, ще го направим и на мъничък екран. Добре. Добре. Тук е много трудно. Сега нагоре. Така. Просто много бъги. Така, тук контролите трябва да взимаш тук мишката и да я мърдаш с... Окей. Искам да се обърна на... Ну че, всегда так не играйте! Аха! Значи така се я движу. Така, сега малко трябва да го владея. Али ще спусим звука. Ето, да, ще съм качил в другия ми канал. Така исках да видя дали се качи, защото... Паци! Ну вот, можете же, а? Не ми се чуват крясъци или слушат крясъци. Така че просто... Да, давай напред сега. Браво. Добре, първа част ще направя ти, защото изобщо не разбирам контролите какви са. Що сега играем на версия за телефона, пък аз съм на компютър. Добре, супер. Сега искам да идем... Ако е с родителите, да ме виждат, олеле, колко ще е тегаво. Добре, сигурно тези копчета, стрелките не мога да ги ползвам естествено, така че трябва да сме. Да, ходи на там. Сега искам да звънна на звъне. Така, пускаме си го. Така. Давай! Също така ви кажа, бащата е гледа футбол, а майката е само в кухнята и такова, защото... Така, сега, така, супер. Трябва да се приближа повече ли, олеле. Колко е те... И знам ли един трик? Добре, звъннах. Добре, идва, аз съм тук. Ти не ме виждаш. Абе! Олеле. Колко са тегави тези контроли. Сега искам да спавам на едно същество. О, научих се. Научих се. Така, само да се обръщаш е тегаво, иначе другото не. Така. Така, сега тук е някакви играчи си. Добре, трябва да мина от другата страна, за да отворя вратата и да влезам. Ой, каква тъмница е тук. Имаше някакво копче за светка... А, реклама. Супер. Една реклама се взехме. Така, рекламки. О, каква тъмница. Чай ще отворя... Тук е вратата. Да, тук е бащата. Тато! Не мога да... Не виждам нищо, тати. Да, ето. Сега, това не е истинския ми баща с пълко. Така. Айде отвори се, де. Искам си влезе на стаята. Да. И сега ще покажа един трик, дето знам. Така, оле. А я говори. Ах, Томач, трябва да си докосвам камерата. Не искам да си увеличам камерата. Така, добре, все пак затворих. Окей. Сега, така. О, не, колко е бъгаво само на компютър да играеш тази игра. Сега трябва да го включи по кото долу. Може ли от тук?
А, добре, включи. Така. Перфектно, гласът е уникален просто. О, Андрейло. Андрейло. Така, сега тук. Глитва Богово. Така. Паралата е тази за те, които не знаят. Много е странно да играеш от терминал. Е, сега ще покажа. Е, тук се правят команди. Е, сега. Бле, трябва да напишете квот. Вайка глаги. Майко, майко, майко. Окей. И го ентрате. И вижте, това е наистина хубаво, ма... Да, добре, махнах се. Защото майко качеството, бе, ай... Това качество направя е много лошо. Така. Искам сега да ви... Хайде, молете се. Молете се. Така трябва да еда толкова близко до вратата. Не знам, добре, че има онлайн, защото... Ама не е добре, че едва управлявам. Но сколько можно? Колко дълго? Горе, долу 10 минути, ако спиш. Та е спиркало ли, бе? Оли, какво прави? Какво прави? Пиранята ли пускаш? Мам, мини. Сколько можно? Ма ти си в банята. Как? Ама какво правиш, бе? На, идвам при тебе. Айди. Идвам. Какво си мислиш, че правиш в банята, бе? Защо не мога да отворя пердето? Тя прави някакви странни движения. Влизам при нея. Здравей. О, как се излиза? О, не. Не, сега как ще излеза? А, добре, реклама дойде. Ма телефон. Ако искате, звънете на този телефон, който... Давид, така, не знаете кто звъни, установяте приложение и антисъпределителни номера. Добре, установите, няма да ти установявам нищо, нали така. Сега сме при мамата, купим са. Бързо! Ой, така. О, добре, супер, слава богу, излезнахме. Така, мисля, че в тази стая ти трябва... Да, един ключ и една кружка. Сега отиваме да изядем единята на мама. Супер. Ама аз съм на друг. Аз имам още един канал, да е. Така, много съм нисък, трябва да стана. Добре, мам, ти докато се къпиш там, правиш някакви ритуали, аз ще изям единята на компютър. Трябва парче или по парче ли да го правя? Че това не се заслужава. Така, е сега... Къде риташ, идиоти? Ами, не знам. Аз в момента ям диня, ако искаш да ме питаш. Така. 2015. Това е базирано на истински случай, така че... Сега аз ще готвя, мама ти ме остави. Така. Изяждам ти всичко, даже и лука. Нещо му ли се яде лука? Така, отварям ти. Супер е така, нали? Да, перфектно. Изключвам ти го. Айди. Трябва да направиш един мазовес. Да, имаме отвънка едно куче, дето сега, като направим кучето, ще свършим видео. Свършим видео? Ще свърши видеото, защото да и да. Колко близко трябва да до тук. Мама, още ли прави някакви са? На кой ми друг? На заледено месо. Така, затваряй се ти, така... Добре, сега отиваме към... микроволновата. Толкова ли е бъгаво, не мога да разбера. Така, сега слагаме това нещо вътре. И натискаме това копче. 10 секунди трябва да изчакаме. Пак говорят. А умист всичко е изгубено. Да. Всичко е изгубено или Айнис? Просто да, ще кажем всичко е изгубено, защото... И решихме на простота. А, часа е винаги такъв, не знам защо.